Добър вечер, уважаеми зрители! Вие сте с регионалните новини на телевизия Етарава. Ето и по-важното в днешната информационна емисия. Екипът на областен информационен център Враца се включи в Националната библиотечна седмица, проведена в периода 13-17 май тази година. Мотото на кампанията е "Развити библиотеки за развито общество" и цели да привлече вниманието на властите и обществеността към библиотеките и техните възможности да играят ключова роля в развитието на информационното общество, в това число за подобряване на информационната грамотност на гражданите в изграждането на съвременни икономически модели, основани на знанието и ученето през целия живот, в опазването и достъпа до културното наследство, да представят облика на съвременната библиотека и приноса ѝ към решаването на проблемите на обществото. В рамките на инициативата се постави началото на национално движение "Посланици на библиотеките". Директорът Силвия Врачовска награди областен информационен център Враца с почетна значка и им пожела всеотдайно да продължават да подпомагат усилията на библиотечната общност за изграждането на развити библиотеки в България. Елка Стойчовска, експерт в центъра, благодари за възможността екипът на центъра да бъде част от тази кампания, която включва 3 важни неща – деца, книги и достъп до знание, и пожела на всички деца да прочетат още много книги и да запазят желанието си за знания. Заточеници на Пейо Яворов е темата, по която днес писаха зрелостниците на държавния зрелостен изпит по български език и литература. Темата се е паднала при генериране на изпитния вариант в 4:30 часа тази сутрин за 41-а задача. Стихотворението е посветено на Тодор Александров, близък приятел на Яворов и български революционер от Македония. Ето какво засне нашия екип по време на анкетата, проведена с ученици от Средно общообразователно училище Васил Левски и професионална агротехническа гимназия Никола Йонков Вапцаров в град Бяла Слатина. Хващаме Андрейчо на входа на гимназията в Бяла Слатина. Уважаеми зрители, излизаш откъде? От матурата по български език в село Васил Левски, град Бяла Слатина. Нашите зрители, които се интересуват, са запознати с това какво се падна днес, но все пак за хората, които не са успели да разберат. Падна се заточеници на Пейо Яворов, а темата "Образът на родината". Реагираш по много странен начин на заточениците. Очаквахте ли всъщност и трудна ли е тази тема? Не чак толкова трудно, защото все пак ни е дадено самото стихотворение. Можем да го прочетем, да разсъждаваме върху него, но се надявах да ми се падне градушка, не знам защо. Просто искаше да се падне Яворов и не какво да е, а градушка? Да. Как мислиш, че си се справил? Резултатите ще покажат в началото на юни. Подготвен ли беше? Да, определено. Доста учих. Сега последните 1-2 седмици почти по цял ден само учих и по български, и по биология, другата матура, която ще се явявам в четвъртък. И мисля, че бях доста подготвен. Добре. Но като цяло имаше страшно много записане и мисля, че времето от 4 часа ни беше кратко. Аз сега излизам 10 минути преди края на времето и доста много има записане. Смяташ, че би могъл да напишеш още? Да. Добре, всъщност аз си мисля, че количеството не означава качество непременно, но въпрос на гледна точка. Така е, да. Добре. Желая ти успех! Благодаря. Темата не беше очаквана, не беше кой знае колко трудна и се надяваме да сме се представили много добре. Ти? И за мен темата не беше трудна, мисля, че съм се справила добре. Подготовка предварителна имаше ли? Подготвени ли се явихте на матурата, честно? Имаше подготовка, ама на места явно не беше достатъчна. Преди малко ваш съученик сподели, че времето за писане е било малко. Споделите ли това мнение? Да, определено според нас беше малко, при положение, че имаше доста неща да се пишат за свободни отговори. Вие на какво мнение сте? Аз съм също мнение. Същото. Успяхте ли всъщност да изложите цялата си теза? Така, на вас стигна ли ви времето? Да, на мен да. Стигна, ама текстът е кратък. Може да се каже, но може и още. Добре, следващата матура? На 23-ти. По? По биология. Аз съм по география. И аз съм по география. Къде е вие всъщност силата? На какво залагате и на какво разчитате? На мен в силата ми е, може да се каже, че ми е биологията, затова ще бъда с матура по биология. Така, при теб предполагам, че?
Не знам, за тебе българския може би е най-важен, имайки преди това, което искаш да кандидатстваш. Да. За теб, Мария. Определено българския е по-силен, но и в географията ще се справим. Как мислите, че се справихте на матурата, която приключва вече? Надяваме се добре. Да, и аз така. Писал съм по всичко, обаче надявам се, че всичко е вярно. Очаквахте ли тази тема? Трудна ли беше? Трудна беше темата, аз лично не я очаквах нея да се падне. И аз съм същото мнение. Може би очаквах Далчев или поне се надявах пак да е той, тъй като харесва ми като автор и президента също ми харесва. Бих казала, че Далчев е лесен автор, но въпрос на предпочитание, разбира се. И вас ще попитам, малко ли е времето, 4 часа, достатъчни ли са? Достатъчни, не баш, но ако знаеш, са достатъчни. Ами, ако си разпределиш добре времето, може да стигнат тези 4 часа. Следващата матура по какво ще е? Математика. С математика ли ще кандидатстваш? Да. Моята ще е биология. А ти с какво ще кандидатстваш? Ами, аз вече кандидатствах български език и литература, но... А биологията как се връзва с български? Ей така. Бях добра през годините и реших нея направо да пиша. Теста или темата те затрудниха повече? Темата според мен. Защото теста само трябва да го граждаш, докато темата трябва със собствен отговор. И това С разсъждение собствени. разсъждение, да. Подготвен ли беше за това, което се падна? Темата по-български. За щастие, да. Не съм се го чул много, но Ти сигурно си чел денонощно. не съм чел денонощно. Ако трябва да съм искрен, бях подготвен. Добре, стигна ли ти времето да напишеш всичко, което искаш? Тъмън накрая ми стигна. С преко сили успех да напиша, даже в момента му боли ръката. А на каква оценка се надяваш? 5 и малко, плюс-минус. Това ще ти стигне ли за кандидатстване? Надявам се от това, което са ми казали с петиции, примерно на матурите, би трябвало да влезна. Следващия предмет, по който ще държиш матура? География. Ще кандидатстваш с какво? Къде ще кандидатствам? Връзки с обществеността в Благоевград. Пожелавам ти успех. Мерси. За темата разбрахме, че е била неочаквана, но пък сме сигурни, че си се справила добре. Какво ще кажеш за теста обаче? Кое те затрудни там? Ами, най-вече въпрос с резюмето и също така предпоследните въпроси от теста, които трябва да се изваждат цитати от самото произведение. Смяташ ли, че подготовката в училище е била достатъчна, за да можете да отговорите безпроблемно на зададените въпроси? Ами, не мисля, тъй като вкъщи също трябва да се положи някакви усилия, за да могат да се прочитат и допълнително анализи, които в училище не се засягат. Разбира се, вече трябва да се упражняваме за съчинените, които ни е дадено, особено последния въпрос. И това е. А за хората, които така не могат сами да се подготвят в къщи, каква е алтернативата? Ами... Частните уроци решават ли проблема? Да, и те са вариант. Допълнение с работата в училище. Справих се, смятам, че се справих. Темата трудна ли ти беше? Не особено. Времето стигна ли ти? Стигна ми, да. Ти колко изписа по тази тема? Лист и половина. Беше ли се подготвил така повече предварително? Стигна ли ти така цен за образователния смисъл? Беше ли се подготвил качествено? Да. Смяташ, че тук ли учиш в техникума? Не. В гимназията. Добре, кажи, какво ще кандидатстваш от тук нататък? Медицина. Къде? В София и в Плевен. Справите ли се с матурата? Как смятате? Приблизително добре. Ти? Най-негото мен съм. Супер за мен. Колко така изписахте? Въпрос. Въпрос е по последния въпрос. Есето не написахме горе-долу време, иначе всичко друго сме написали. Времето казвате не ви е стигнало, така ли? Не, стигнали 4 часа на разположение и остана малко. В есето написахме баш горе-долу есето. На теб стигна ли ти времето? Стигна, да. Смятате, че е достатъчно, не? Достатъчно, 4 часа е достатъчно. Изморени ли сте след това нещо и какво ще правите от тук насетне? Ще мислим по-нагоре. Мислим за 25
трети география. Ще мислим за матурата и след това, ако може, ще учим. Къде искате да учите? Каква е мечтата? Ако ни приемат нещо, Варна, Свищов, тук, Благоевград. А какви специалности така искате и въобще какво искате да работите? Икономически дисциплини. Записано. История, като учител, може би. Защо история? Защо като учител? Защото повече ми харесва като предмет. Според теб има ли хляб в тази професия? Не е много, ама... Не гледаш парите първо? Да. Не, на първо место не са парите. Добре, поздравям те за това. Добре, благодаря, пичове. Как премина матурата за теб? Добре премина, не беше много трудно, не беше и много страшно, защото преди това всички много се бехме изнервили, обаче не беше много трудно. Темата беше ли очаквана? Не, аз очаквах гераците на Елин Пелин, обаче много не ми хареса темата, но нищо, справихме се. Мисля, че всички сме се справили. Така темата сред любимите ли ти е? Смисъл Явров любим ли ти е? Не ми е любим, затова се разочаровах малко накрая. А кой те е любим? Йовков, Елин Пелин, Вазов, очаквах някой от тях, но те доста пъти са се падали, така че сега беше малко по-различно. Каква специалност искаш да кандидатстваш и къде? Ако не е тайна, какво искаш да работиш? Аз искам да следвам музикална педагогика в Софийския университет. Стигна ли ти времето за матурата? Да, стигна ми. В смисъл седяхме до края, но ми беше достатъчно. А на тест имаше ли въпроси, които не знаеш отговора и играш тото? Имаше ли такъв момент? Само един въпрос. За другите бях почти сигурна.